Любовта не е само миг от вечността. Тя е безгранична и вечна. Николай и Евелина демонстрират, че любовта не е просто чувство, което изпитваш един ден, а то е избор, който правиш всеки ден. Ивелина Любомирова Маркова. Съгласна ли сте да сключите граждански брак с Николай Николаев Влахов? Да. Николай Николаев Влахов, вземате ли за своя законна съпруга Ивелина Любомирова Маркова? Да. С огромна радост ви представям най-новото младо семейство на Пловдив! Семейство Влахови!